Приятели, благодарим ви, че днес сте тук с нас. Вече виждаме познати лица от предходния вебинар. Той беше посветен на темата архитектура на облик в съвременната градска среда. Ако си спомняте, Тодор Михайлов ни запозна с общото понятие градска среда. Сега, днес, съвсем не е случайно, продължаваме нашата поредица от лекции на темата, на теми много близки до проблемите на градската среда. И заедно с инженер Орлин Ирлиев, който е дългогодишен посланик на идеята за зелени покриви, ще ни запознае отблизо и как да се максимално от идеята, какви са и предимствата, основните функции, как да ги изградиме правилно и най-вече къде са спецификите при проектирането. Започва всичко. Казвам не случайно, понеже архитект Михайлов и инженер Илиев, освен колеги по призвание, са и колеги в журито за зелени покриви на Лесотехническия университет в ИЕСХ България. Позволете ми съвсем накратичко да представя днешния ни лектор. Инженер Илиев е строително инженерство в университета по архитектура, строителство и геодезия в София. Той е автор на техническото ръководство за проектиране и изпълнение на зелени покриви, както и съосновател на Българската асоциация за изолация в строителството, или добре познатата БАИС. Участвал е като проектант, изпълнител или инвеститорски контрол на зелени покриви и паркинг покриви с площ над 40 000 квадрата, както в България, така и в Австрия, Италия, Белгия. И може да се каже, че можем да научим много днес. Затова, докато се наслаждаваме на лекцията, вашите микрофони по подразбиране ще бъдат изключени. Ако имате въпроси или възникнат някакви технически проблеми, ние ще се погрижаме за приятно преживяване. И към края на лекцията, ако остане време, ще зададем възникналите въпроси. Ако точно време и останат неотговорни въпроси, ще се ангажираме на инженери и ще ви изпратиме след това отговорите по имейла, от който са. Така че, мисля, че сме напълно готови да имаме с страхотната идея за зелен покрив. Инженер Илиев, заповядайте, думата е ваша. Добър ден, Любина. Благодаря за поканата на Винербергер, на колегите също на Любина, Дарина Димова, Йоанна Алексиева и най-вече на Цанко Миланов. Наистина, за мен връзката с предишните семинари е много важна, не само с семинарите за паважи на Земелрок, не само с презентацията на PipeLife с техните решения, но и, както каза Любина, с миналата, с последния семинар или с поредния прекрасен семинар на Винербергер, където архитект Михайлов говори за нещата, които са важни за хората в един град. Това са местата за сядане, слънцето и местата с сянка, вятърът и местата с завет, водата, наличието на котви, хора или места, където може да се яде, и комуникация, мястото, чрез което се отива до дадено място в града. Всичко това нещо може да бъде намерено в един много добре проектиран зелен покрив. И започвам с първата тема, която е зелени покриви, пете най-важни неща, като разбира се ще започна много набързо с някои покриви, изпълнени в България. Това е първият ми по-голям обект преди 20 години. Той се намира в близост до Цариградско шосе, зад Мусю Бриколаж, така че всеки, и аз винаги, когато минавам, виждам още дърветата, които са ето там горе, нали, ако виждате горе на 9-тият етаж в ляво. Това е детайла, който беше
изпълнен. Това е всъщност и масовия детайл за интензивен зелен покрив. Ще говорим малко по-късно какво е това интензивен и екстензивен, но истината е, че всъщност и голямата част зелени покриви са интензивни, тежки, които са обаче предвидени още на етап проектиране. Тук виждате, детайлът е съвсем ясен и съвсем лесен на вид. Една противокоренова хидроизолация, слой за защита и приплъзване. Много важно, особено при паважи, не само с пешеходни алеи, но и за коли. Хипс, дренажен композит, ще кажа след малко и защо държа на дренажен композит, а не на трите слоя, които виждате отляво, филтър, дрениращи защитен. И ще кажа също защо държа на хипс, дрениращия композит. След това има една за мен задължителна водоабсорбираща каменна вата, субстрат за интензивна растителност и самата интензивна растителност. Тук виждате етапи от изпълнението. Пак казвам, това е преди 20 години и растителността е в много добро състояние. Тук имаме, ако виждате долу дясно, това е типа покрив обърнат покрив, където топлоизолацията е върху хидроизолацията. Аз съм фен на това решение. Първо се пести пароизолацията, която иначе е задължителна. Второ, самата топлоизолация, която може да бъде само и единствено XPS, т.е. екструдиран полистирен, тя защитава хидроизолацията от следващите пластове. И тук виждате крайният вариант. Тук имаме както интензивна част, така и екстензивна, но тези дървета вляво са живи до днес. Вторият обект, който искам да ви покажа, и той е един от най-големите, това е обекта на Оазис Спа Резорт в Лозенец, където има хиляди метри, както зелена част, така и пешеходни алеи, където е абсолютно същия детайл. Както виждате, всъщност това е детайл, който е добър както за само зелени покриви, така и за комбинация зелен плюс пешеходна зона. Подобен е детайла, но с друг вид дренажен композит, пак хипсно с малко по-високи якостни показатели, когато имаме и движение на коли. Държах много да видите някои снимки при полагането. Както виждате, вдясно е една хидроизолация, а вляво виждате черното, многото черно. Това е горният слой геотекстил на композита ни, дренажния композит. А върху него са пакетите каменна вата, които, разбира се, са там временно, предпазвайки вдигането на дренажният композит от вятъра. И това е крайният вариант, който виждате. Държа да покажа, да го наречем поточето, което виждате в лявата снимка, защото част от това поточе си е точно върху подземен паркинг. Между другото, като говорихме, като показвах снимките, това са масово едни големи подземни паркинги. И всъщност истината е, че голямата част от проектите, които съм правил или консултирал, са на кота терен, върху подземни паркинги. Друг много голям обект, това е на ЕСТЕ, комплексът ЕСТЕ в София, където е абсолютно същия детайл, няма да повтарям слоевете. Тук държа да ви покажа на следващия слайд. Дясно
долу водната проба. Значи правете винаги водна проба след завършването на хидроизолацията. И тя не да е няколко часа, а да е 72 часова. Тя ще гарантира, че човекът с хидроизолацията си е свършил работата и вече следващите фирми те трябва да пазят положената вече хидроизолация. Това виждате крайният вариант. Имаме алеи и тежка интензивна растителност. Друг от много големите обекти е Ринг Мол, където вече никой даже не помни докъде беше подземния паркинг, т.е. кое е зелен покрив и кое е просто частта вън от подземния паркинг. Много голям и сериозен обект. Сигурен съм, че сте го виждали, както и предишните, може би. Абсолютно същия детайл, няма никаква разлика. Ватата, хидрофилната, водоабсорбираща вата е задължителна, за това ще кажа няколко думи малко по-късно. Ето и крайният вариант. Един обект, който е малък, но ми е любим, това е един покрив в Виена, българския културен център Дом Витгенщайн, където не само, че пратихме камион, нали, тир с материали, но и българска фирма. Бяхме там, за да направим един по същия детайл, само че ако ще върна само един слайд, тук няма алеи, както виждате, няма паваж, а има трева. Но тревата е всъщност най-лекият вариант, интензивен зелен покрив. Близо до първият обект, който ви показах, е обекта на Уолтопия. Виждали сте го, предполагам. Детайлът е абсолютно същия. Хипс дренажен композит. Ще го повторя още няколко пъти до края. Хипс дренажен композит. Тук държа да кажа, че снимката дясно долу не е 3D някаква графика, ми е реална снимка на завършения обект. Елипс център тук. Малката, да кажем, разлика е, че зеленият покрив, който виждате така вляво дърветата, не е на кота терена, е на покрива на ниското тяло. Има много такива обекти, където клиентът иска да застрои максимално своето УПИ и има една ниска част, която ако общината му позволи, ще се води зелена част. Детайлът е същия и ето и крайният вариант. В дясно горе виждате горния слой геотекстил на хипс дренажния композит, а пък долу виждате важната настилка. Парк Лейн, друг много добър, от новите обекти. И завършвам с това, което как да го кажа, много ми е близък този обект, проект. Това е за една озеленена спирка на градския транспорт. За съжаление, сега покрай промените в община София ще видим новите хора дали ще приеме този вариант. Това е екстензивен, пак лек зелен покрив, като виждате, примерно дясно горе е каменната вата. Това е всъщност една мостра, която седи от 2 години в двора на община София. Никой не я полива, нищо не я прави. Седи си там и растителността е в фантастично състояние. За съжаление,
Времето няма да ни стигне да говорим много за ползите. Ползите са ясни. Щом сте тук, смятам, че всеки знае колко полезен е зеленият покрив. Разбира се, че подпомага биоразнообразието. Много важно да понижи риска от запушване на канализацията при кратки, силни дъждове. Удължават живота на хидроизолацията и оттам на нашия покрив и подобряват както звуко, така и топлоизолационните свойства. Въпреки това, добавих този слайд, за да кажа, че за мен огромната полза е да се намали рискът от претоварване на отводнителните системи, защото зеления покрив има огромен водозадържащ, водопоглъщащ капацитет и задържа безплатната чиста вода, която идва от дъжда. И тя е до корените на нашите растения. Харесвам тази книга, новата водна парадигма. Според авторите й, това да се задържи водата на покрива и да се подобри баланса на тъй нареченият малък воден цикъл е по-важно дори от борбата с намаляването за намаляване на въглеродния диоксид. Тук съм сложил един-два слайда, съвсем набързо да видите какво е това кръговрат на водата, само че аз говоря за малкия кръговрат на водата, който е между всеки покрив и атмосферата. Първият важен въпрос, който обаче говорихме преди 20-на година, дренаж от чакъл или дренажен композит. Разбира се, вече няма никаква дилема. Чакъла има непредсказуем дренажен капацитет, много тежък, много труден, много скъп за монтаж, огромно натоварване и също така голяма дебелина, тъй като знаете, колегите архитекти гледат винаги кота корниз и всякакви такива неща. Може би между тези две таблички трябваше да има и една табличка междинна, да кажем, за вариант отделни 3 слоя геотекстил, дренажна част и още един геотекстил. Но за мен това е абсолютно не е добър вариант, защото първо става много по-бавно полагането, второ якостните показатели на един композит, където геотекстилите са залепени за всяка чашка, бутонче на дренажната мембрана е много по-голяма. Така. Дренажен композит от HIPS или от HDP. HIPS идва от High Impact Polystyrene или удароустойчив полистирен, докато HDP е един полиетилен, да не кажа думата найлон. Значи, голямата разлика, лесно е да се помни, защото, както казах, ако и вие харесвате типа покрив обърнат, където топлоизолацията, която е върху хидроизолацията, може да бъде само от XPS, т.е. екструдиран полистирен, значи, помните, имаме като топлоизолация полистирен и като дренажен композит, пак полистирен.
тирен. Голямата разлика идва не от, да кажем, якостните показатели, които днес имат двата типа композити, а от това какво става след време. При понякога много тежкото постоянно натоварване, бутончетата на HDPE композита се смачкват. Смачквайки се, всъщност слоя въздух, който ние търсим и който прави всъщност дренажа, той намалява. Като намалее този слой, всъщност намалява ни дрениращия ни капацитет. Дрениращия капацитет на композита, а оттам и на цялата система. Ако намалим този капацитет, има риск от задържане на вода в нашия покрив до корените. Ако имаме твърде много вода до корените, първо, че товарът, който не е предвиден, става доста голям, и второ, корените започват да не се чувстват добре от твърде много вода. Детайлите. Значи, лесно е да кажеш, трябва да има композит, трябва да има хидроизолация, трябва да има не знам какво. Дадено, много важно е и винаги гледайте и ги подавайте, ако сте проектант, искайте ги, ако сте изпълнител или клиент. Хубави детайли при всеки характерен елемент. Борд, фасада и най-вече при водоприемниците. Тъй като никога при един зелен покрив не се разчита на това водата да тече повърхностно. Всъщност никой не иска водата да влиза директно в водоприемника, долу-ляво. Тя си стига по вертикален път до дренажния композит и оттам в воронката, а вие трябва да имате винаги един плътен, хубав капак на вашата ревизионна шахта. Видове зелени покриви, както казах, те са екстензивни и интензивни заради растителността, която искаме да има върху тях. Екстензивните са леки, с по-ниска цена, минимално поддържане, което е фантастично, но върху тях не може да се ходи. Всичко при интензивните на опаки, тежки, цената им е доста по-висока, може да се ходи, разбира се, върху една трева може да се ходи, но не може тя е за мен само за плоски покриви. Виждал съм, до нас има един покрив интензивен, който го правят вече над 2 години. Самият офис го предадоха преди 2 години, но покрив с едни дъги, с едни чудеса е много трудно да се прави. Това е детайла при екстензивните покриви, съвсем същия като при интензивните, с тази разлика, че това е всъщност един вариант, да го наречем стандартен екстензивен покрив, или аз му казвам, ще видите малко по-късно в таблица, вариант, който е за мен остарял, защото няма каменна вата. Каменната вата дава фантастични предимства и при ушким, простите, лесни, леки, екстензивни покриви, но за това малко по-късно.
тъй като екстензивните покриви могат да бъдат както върху плосък покрив, така и върху покрив с по-голям наклон, може да се иска да задържат, да буферират много по-големи количества вода. Има няколко вида, т.е. те са много повече като видове от интензивните. Сега това е типовия вариант при наклон до 15 градуса. Това е вариант, където искаме да забавим допълнително оттичането на вода. Това са тъй наречените сини покриви, където има едни кухи пластмасови елементи, където просто се задържа много повече вода с цел да не претоварим пак нашата канализация, т.е. отводнителна система. Наклони от 15 до 25 градуса и от 25 до 45. Това е таблицата, която за мен е изключително важна и която ще ви казва всъщност много за ползите на, както аз му казвам, модерният екстензивен покрив. Виждате, при обща дебелина 14 см, модерният екстензивен покрив задържа до 50 литра вода на квадратен метър, докато стандартния само 37. Това са 35% повече, като модерният пък в водонаситено състояние е с 25% по-лек. Долу като третия вариант е покрив, който е реален, който сега съм в процес на тръжна процедура. Имаме оферти, които вече ги разгледахме. Това е възможно за мен най-лекия в света екстензивен покрив. Ако виждате, той в общото му тегло в водонаситено състояние е 43 кг, задържа цели 24 литра вода. Тоест, той е 19 кг, задържа 24 и общо стават 43. Нещо, което не обичам да показвам, но исках да го покажа този път, е цената. Както виждате, цената на един зелен покрив е между 60 до 90 лева повече от един не зелен покрив, ако не зеленият е обърнат и имате чакъл, който и тежи много и има някаква цена. Интензивните, както казах, вече там няма много видове и при тях, както поне за мен, както при екстензивните, е задължително използването на хидрофилната каменна вата. Това, което виждате под номер 3. Не знам, нямаме време много за нормативната уредба. Това е говоря за българската нормативна уредба, за мен е една болна тема. Само ще кажа, че няма евронорми. Единствените, да ги наречем норми, правила са на немският Ландшафтен институт FLL, на чиято база е и ръководството за зелени покриви, както и частите зелени покриви и паркинг покриви, пък на ръководството за хидроизолации на ПАИС. Едно много хубаво помагало за всеки проектант.
Говорихме за българската наредба. Всъщност, доколкото аз знам, такава има само в София. И тя обаче казва, че за да се води един зелен покрив, зелен и да се признава като зелена зона в дадените от визата параметри, трябва да имаме цели 60 см и то почвен пласт. Другото е, че това важи само за центъра на София. Не се въобще говори за екстензивно и за интензивно озеленяване, за фасади зелени. Тази година, т.е. от над една година, течеше една процедура по промяна на наредбата. Промените обаче не касаят тази част за зелените покриви и тази наредба за мен отблъсква инвеститорите от този вид озеленяване. Практическата част, тъй като аз имам известен опит в гледане на семинарите на Винербергер от таблет. И там не можех да намеря как да превключвам от слайдовете, от презентацията към човека, който говори. Затова направих едно видео, което е само 3 минути, но което е много важно, говори за ватата. В това видео има около 27 цифри. От тези 27 цифри, една, а пък може би две не са коректни. С Любина решихме за тези, които гледат много добре, да направим една награда, бутилка вино за първият човек, който напише в чата къде е грешката. Значи, повтарям пак, във видеото ще има около 27 цифри, една или две не са коректни, който в рамките на една минута след края на видеото, напише в чата кое не е вярното, печели бутилка вино плюс ръководството за зелени покриви с автограф на автора. И сега пускам видеото. Само извинявайте, ще увелича звука до последно, защото когато правихме теста с Любина, не се чуваше много добре. Добър ден, аз съм Орлин Кириев и сега ще ви представя каменната вата за зелени покриви. Това е водозадържаща каменна вата, която има няколко роли. Първата и основната роля е водозадържането. Каменната вата за леките екстензивни покриви е с плътност най-често около 80 кг на кубически метър и при теглина от 5 см тя задържа до 30 литра до корените на нашите растения от така ценната безплатна дъждовна вода. Ватата за интензивни зелени покриви е с плътност най-често около 120 кг на кубичен метър и при дебелина от 5 см тя задържа до 40 литра вода, т.е. до 80% от нейният обем. Говоря за дебелина 5 см. Освен за водозадържане, каменната вата, но само леката каменна вата, има ролята и на заместител на екстензивния субстрат. По този начин, при, например, предвидени от ландшафтния архитект 8 см субстрат, вие може да сложите 5 см каменна вата и само 3 см от екстензивния субстрат.
Това прави едно много по-голямо водозадържане до 34%, при много по-малко общо тегло до 25%. Говоря за тегло в водно напито състояние. И третата роля е филтрна. Тоест, каменната вата предпазва геотекстила на нашия дренажен композит от запушване, особено при субстрати с по-високо органично съдържание. Такива, говоря в момента само при интензивни излени покриви, където има частично естествена почва. Сега ще вземем едно парче от каменната вата за интензивни покриви с размер 10 на 10 на 5 см. Като участваме, че за 10 на 10, това прави 1% от квадратният метър. И ще видя дали може тя да задържи 400 мл вода, което пък прави 1% от 40 литра. Само да кажа, че това парче е с обем 500 кубически сантиметра и тук имаме 400 мл вода. Имайте предвид, че изливам водата много по-бързо, отколкото това става в един истински дъжд. Ще се опитам да излея за около 10 секунди. Не е много лесно. Значи, ако излея, да кажем, 0,4 литра, т.е. 0,4 мм вода за 10 секунди, това прави 0,04 мм на секунда. Както виждате, отдолу няма нищо. Значи в България имайте предвид, че плоските покриви с наклон под 2,5% се проектират с валеж категория 1. Това е събитие, което ще се случи средно веднъж годишно и ще предизвика валеж, чиято интензивност варира от 0,01 литра за секунда на квадратен метър до 0,022 литра за секунда на квадратен метър. Това е много крайна грамотевична буря с дъжд, продължаваща по 10 минути, обикновено през лятото. Това е, благодаря. Така, преди да започнем на другата тема, пак да кажа, имате една минута да напишете в чата какво беше грешното в цифрите, които преди малко казах. Сините покриви са покриви, които се правят само за една цел да съхранят и т.е. да забавят водата от бързото й оттичане при силни дъждове. Това е в градовете, където има риск от претоварване на системата. Те биват както активни, така и пасивни. В активните имаме датчици, сензори, които гледат нивото на водата, кога да я пуснат към тръбите, докато пасивните те са само с ясно фиксиран дебит. Ако виждате тук при воронките имат даден отвор, който фиксира и постоянния дебит при един дъжд. Сложил съм още две картинки от други фирми. Идеята е, ако виждате дясната картинка, всъщност воронката има и отвор, който е на нивото на тези дистанционерите, т.е. ако имаме повече вода, за да няма риск от претоварване, имаме нещо, което е като авариен водоприемник. Казвам им,
Когато имаме син покрив, но и зелен, става или синьо-зелен или зелено-син. Харесвам най-много ето тази картинка, където може би най-ясно се вижда действието на синият и зеленият покрив. Първо част от водата напълва ватата ни, после водата, която е в повече, пък пълни дистанционерите. Водата от дистанционерите с фиксирания дебит си отива и водата, която е в ватата, отива към корените на нашите растения. Имаме както екстензивни зелено-сини покриви, имаме интензивни зелено-сини и имаме дори зелено-сини паркинг покриви. И за да завърша с първата част от нашата презентация, исках да говоря за покривите с фотоволтаици. Значи, при всеки тип фотоволтаичен панел може да се намери решение. В зависимост дали, т.е. какъв процент светлина все пак преминава, дали се отразява светлина в тях или не. Като повечето фирми предлагат всъщност, за да против вятъра да се затежи с субстрата и растителността. Аз лично съм фен на ето този вариант. Първо, панелите са вертикални. Второ, те си се затежават само с едни прости бетонови елементи. И вече, за да завършим първата тема, кои са петте най-важни неща при зелените покриви? Разбира се, че важно е да имаш и пари, екип, надзор, ландшафтна фирма, но моите 5 са следните. Първото е нещо, което е много познато, със сигурност за всеки от вас. Това е да познаваме и да не превишаваме допустимото натоварване на нашата покривна конструкция. Звучи много просто и лесно, но държах да го сложа на първо място. Второто нещо е, малко стана бързо, второто нещо, тъй като всеки покрив, зелен покрив е преди всичко покрив, във всеки покрив най-важното нещо е хидроизолацията и нейната постоянна защита. След като вече зеленият покрив бъде готов, самия той ще защитава хидроизолацията, но докато не стане готов, първата и най-важната грижа е да се пази хидроизолацията. Третото нещо, или това е, да кажем, тайната на зеленият покрив е в баланса между задържането и забавянето на колкото се може повече безплатна чиста дъждовна вода и бързото оттичане на тази вода, която е в повече. Винаги използвайте само хипс дренажен композит, никога отделни слоеве или пък полиетилен, и винаги, дори при екстензивните покриви, ползвайте водозадържащия слой от хидрофилна каменна вата. Това е първата част. Започваме с паркинг покривите. За съжаление, времето напредна, говоря много бавно явно, затова ще караме бързо. Това са някои проекти, които са ми най-ценни в бизнес парка, улица върху подземен паркинг с един много хубав паваж. Тук има и част зелена, така че това е един комбиниран покрив. Да, ето това е всъщност по-ясен детайл. В ляво частта, която е за
улицата и вдясно зелената част. Също така в Оазис имаме големи зони, чисто пешеходни алеи. Пак същия детайл на центъра, това е бизнес центъра на Hyundai. Същия детайл тук, вижте, може би, ползването на двойните бетонови блокове. Когато имаме улица с коли, аз лично най-много харесвам двойните бетоновите блокове. Пак детайлите са важни. Тук обаче, ако виждате вляво долу, за разлика от зелените покриви, по-голямата част от водата влиза, тя върви хоризонтално по наклона на паважа и влиза директно в нашите воронки. Видовете паркинг покриви зависят от натоварването. При клас на натоварване 1, т.е. само пешеходци и колела, само тук може да имаме обикновените павета. При клас на натоварване вече за леки коли, павета не могат да се ползват, а тези двойните бетоновите блокове или големи бетонови плочи, 70 и над 75 см с страната и дебелина поне 110 мм. И при клас на натоварване 3, това е при камиони, пожарни и такива големи тежки натоварвания, също са възможни тези покриви с дренажен композит и хубавия паваж. Това е вариант кой тип елемент, каква фуга и какви подосновни пластове трябва да има. Всички тези неща, цялата тази презентация, вероятно като слайдове ще я кача в сайта zeleni.покриви.bg, така че не съжалявайте, ако нещо не сте сега видяли. Видовете визуално подреждане са също дадени. И завършвам сега с 5 най-важни части, 5 най-важни неща при паркинг покривите с паважна настилка. Няма как. Първото е същото, никога не превишавайте допустимото натоварване. Второто е пак хидроизолацията, винаги я пазете, особено когато имаме слагане на трошен камък, валяци, тежки камиони. Тук обаче третото важно нещо е слоят, осигуряващ приплъзване и защита. Защо? Защото когато имаме коли и поради някаква причина, нали, те или завиват, или спират, трябва да може да не да прекъснеме хоризонталната сила, да не отиде до хидроизолацията. Слоевете са два варианта. При пешеходни зони 2 слоя тънък полиетилен, а при улици вече един слой от поне 1, т.е. не поне 1 мм HDP. Пак, значи, първият е low density, а вторият е high density. Четвъртото важно нещо е познатия ни вече HIPS дренажен композит и петото обаче, което е за цяла презентация,
особено внимание за отводняването на комбинираните покриви, защото, както ви казах, при зелените зони е лесно, водата слиза вертикално надолу и по дренажния композит си отива към воронката, докато при улиците и с паважите голямата част от водата върви по настилката. Трудното става, когато имаме и зелена част, и алеи. Дали да има бордюр по границата между зелената част и алеята, дали да няма такъв, дали водата от алеята да отива към зелената част или да си търси воронки в алеята. Тук комбинациите са без край. И завършвам с две думи за ръководството, за което каза и Любина. Ръководството е голямо с много решения, много таблици, детайли. Ето го тук, нали, на шега може да го видите. Най-важното е кой работи по това ръководство за всякакви неща, които не касаят пароизолация, топлоизолация, хидроизолация, дренажен композит или хидрофилната каменна вата, може директно да търсите колегите, които виждате на вашия монитор. И за да завърша, имам две послания. Едното е: правете, разбира се, зелени покриви и паркинг покриви с паважна настилка, а не с асфалт. Правете ги с екип, проект, с хора, с детайли и надзор. Клиентът винаги е важен. Мислете си този покрив да изкара поне 20, 30, 40 години. И второто послание, и завършвам, е: огледайте се около вас и някъде, където няма зелен покрив, на някой вече стар обект, дали може да изпълните един лек, екстензивен зелен покрив. Благодаря ви. Беше инженер Илиев. Право се захласнах и аз. Забравих да споделя, но всъщност ние отговори на вашата загадка. Така че ще ви споделя списъка, по-късно вие да определите, защото има наистина доста отговори и то в рамките на тази. Така че, за да не бавиме в момента останалите, ще ви предоставим възможност да се свържете директно с победителя и да му връчите вашата награда. Но е хубаво, че всички са слушали внимателно и има така и верни отговори. Любина, така че ще премина. Да кажа за хората, които не знаят верният отговор, да го кажа кой е всъщност. Добре, да ги изредили тогава в отговорите? Не, аз ще кажа моят вариант. Грешката е, когато казах, че изливам 400 мл, е вярно, но 400 мл върху едно малко парче вата е равно, както бях казал, на 40 литра вода на квадратен метър, което е равно не на 0,4 мм воден стълб, а на 40 мм воден стълб. Тоест, разликата между моето поливане и един силен дъжд е огромна.
в един силен дъжд в България, както вече казах, дори да вземем цифрата 0,022 литра, което са и милиметра за секунда, по 60 секунди, по 10 минути времето на един силен дъжд прави само 13 мм воден стълб, а ние сложихме 40 мм воден стълб. Тези 13-те са за 10 минути, а нашите 40-те милиметра са за секунди. Всъщност, истината е, че зависимо от това колко бързо ние или дъжда вали, водата остава по същия сигурен и устойчив начин в ватата. Това е, което искам. Значи, подозирам, че имаме победител. Благодариме. Така, ще предам няколко поздравления за работата по ръководството и благодариме за презентацията и важните послания. Имаме и няколко въпроса за това откъде да бъде намерено самото издание. За това веднага ги споделям с всички тук в чата, където можете да видите, освен линка, през който да се регистрирате за следващите ни уебинари, можете да намерите и линка, откъдето можете да вземете, да си закупите ръководството на инженер Илиев. Сигурна съм, че там ще можем да намерим още по-детайлна информация за нещата, които обсъждахме днес. Така че изпращам го и него в чата. Също още няколко поздравления и общо взето мисля, че продължават да идват още въпроси, но за съжаление вече пресрочихме времето. Така че, както обещахме, ще ги отговорим след самата лекция и ще ви върнем отговорите по имейлите.